За първи път, нали, тя ми каза как е била направена тази епизодомия. Един вид с скалпа, така кръцено с някаква, как да кажа, коса. Заплаших ги тогава, че ги вкарам в административния съд. И те след това, без да стигам до съда, ми изпратиха и, нали, данните колко са М. епизодомиите. В крайна сметка, като резултат от тая дейност, събрах данните на около 60 болници за 2024 година. Данните са доста разнообразни, стигат от 0 до 78%. Днес ще си говорим по една много важна тема, която често се замита под килима, за съжаление, а именно рутинните процедури и интервенции по време на раждане, както и акушерското насилие. Какво значи процедури и интервенции? Като започнем от постоянния мониторинг на тоновете на бебето, минем през ограничаването на храна и вода, както и на движението по време на раждане и стигнем до неща като предизвикване и забързване на раждането, натиск върху корема, епизиотомия, упойка, секцио и така нататък. И преди да кажете как тези интервенции спасяват животи, ще ви кажа, че да, някои от тези интервенции, не всички, имат своето място, разбира се, но не и когато се изпълняват рутинно и когато се злоупотребява с тях. Да не говорим, че масово не се зачита мнението на жената дали да се извърши някаква интервенция върху нейното тяло, а пък има случаи, всъщност даже не има случаи, пак е доста масово, когато дори не се иска мнението и съгласието на жената за тези конкретни интервенции. И за такова отношение си има термин и този термин е акушерско насилие. И за съжаление, тези порочни практики се считат за нормална част от процеса и просто жените, които са били травмирани по този начин, предпочитат просто да забравят за това, което им се е случило, вместо да дигат шум. Аз обаче смятам, че е крайно необходимо да се дигне шум по тази тема и за това днес ще си говоря с един изключително интересен човек, който е взел страданието на родилките, така да се изразя, при сърце и е свършил доста важна работа по темата. При мен е Митко Попов, който има каузата да промени акушерския стандарт в България по отношение на извършването на епизиотомия по време на раждане. И за тези от вас, които не знаят, епизиотомията представлява разрез на перинеума, който се прави при излизането на бебето с цел да се отвори повече пространство за по-лесното излизане на бебето. Това е една интервенция, чието рутинно прилагане се отрича от Световната здравна организация. Обаче, за съжаление, в България все още се прави доста масово при огромен процент от ражданията. Митко, добре дошъл. Много се радвам, че се съгласи на този разговор и че имам възможността да си поговоря с теб по тази тема. И би ли се представил накратко като за начало, преди да навлезем в темата? Ами, благодаря за проявения интерес и за поканата. За мен също е много важно да се намират така съмишленици, с които да вървим в една бразда и в една и съща посока. И тъй като основно моята идея беше да вдигнем малко шум, както казваш ти, най-малкото. Така че в тази гледна точка, нали, съм благодарен за тази възможност. А относно само представянето, нали, а, просто съм един, нали, от гледна точка на въпроса, по който сме се събрали, един обикновен мъж, който е станал свидетел как, нали, партньорката му е била в болница и е раждала, и тогава се е наложило това нещо да бъде направено, нали, епизотомията на нея. А, Тя съответно нито е знаела, нито е очаквала, не е предполагала. Съответно, дори искахме да въобще да не ходим в болница. Но това е една малко по-друга тема, нали? Наложи се в крайна сметка да стигнем до нея. Където на нея се направим тези манипулации, тя естествено беше, нали, как да кажа, съкрушена, нещастна от това нещо. И искахме, а, аз, нали, основно, просто да направим така, че да първото да няма друг подобен проблем с други хора. М. Това е най-важно, защото при нас вече явно се беше случило. Това няма как да го върнеш назад. Няма как да го спорваш и прочее. Това са безмислени стъпки вече. Искахме така да направим, че други хора да нямат такива ядове. А, Поради която и причина аз тръгнах да правя такива постъпки, да събирам дейност, това е информация и да искам от съответните там места, в случая Министерството на здравеопазването, да
направят нещо по въпроса. Като аз имах Да. идея, какво точно направят, нали? Всъщност Митко това, което е направил е, много хора биха го приличили, може би, на борба с вятърни мелници, защото много хора си казват, абе, какъв е смисъл, нали, въобще да се бори човек срещу системата, която е толкова корумпирана. Обаче Митко всъщност това, което е направил е точно да тръгне срещу системата, да събере данните за това, нали, за колко епизиотомии се извършват в България по време на раждане и на база на тази информация да се опита да генерира някаква промяна по въпроса. И Митко, всъщност, да, ти тръгна да ни разказваш какво всъщност се е случило до момента. Ами тя последователността беше малко по-различна. В началото, когато стана това, нали, миналата година, август месец, аз тогава веднага след това подадах нали, запитване по СДОИ, Закона за достъп до обществена информация, към Бургаската, там се води УМБАЛ, нали, М, болница, относно точно за да проверим аджеба, при нас ли е някаква случайност така се е получило или пък е малко по-масов случай, нали, защото аз тогава нямах никаква представа за какви бройки става дума. И подавах им искане при тях, те отговориха в срок, обаче им дадаха отговор само по половината от моето запитване. А то беше, исках броя на естествените раждания за една година назад, както и броя на епизотомиите, приложени при тези раждания. Те ми отговориха само с бройката раждания, което за мен нищо не означава. Нали, аз искам да направя съпоставка. Заплаших ги тогава, че ги вкарам в административния съд с съдебен контрол и те след това, без да стигам до съда, ми изпратиха и, нали, данните по втората точка, т.е. колко са м, епизотомиите. С тия данни аз стоях при министерството и им казах така и така. Те съответно ми отговориха, че тия данни не са представителни, с което аз се съгласих. Те освен това ми казаха, че те не знаят колко епизоди са правят, поради което не могат да вземат и каквото е било отношение. И аз тогава си казах, ми вие като нямате данни, въпреки че трябва да имат, защото понеже има една м, наредба, сега забравих името, коя беше точно, но има така наредба, която задължава болниците да предоставят тия данни за медицински, нали, манипулации на Министерството. Министерството ми каже, че те нямат тези данни, е малко странно. И свикаме тогава, аз ще събера тези данни. Пуснах им второ запитване да ми кажат кои са болниците, защото аз нямам представа и няма как и да знам кои болници в България правят раждания. На което им отговориха, нали, културно пак, върнаха ми всичките. Там бяха около 70 болници, ако се не лъжа. Сега не знам какви болници ми дали, но това е отделен въпрос. Дали включваха и частни вътре, дали само включваха само, нали, държавни болници. От имената, които гледах, сякаш бяха или основно държавни, или само държавни, но аз работех с списъка, предоставен от Министерството. И вече на тия болници разпратих тези искания по СДОИ и огромна част от тях отговориха. Върнаха ми данните, които исках. Имаше някои, които не отговориха, които въобще, да кажем, направиха, че не видяха това запитване въобще. Други казаха, че няма да дадат данните, поради причини от това, че струвало много време да ги съберат, че ги нямали, че не били длъжни да ги съхраняват и да ги дават и какви ли не още глупости. Което аз от самото начало знаех, че те не са правят това нещо. В крайна сметка, като резултат от тая дейност, събрах данните на около 60 болници за 2024 година, мисля, че се пада. мгм, А, относно колко раждания имат направени по естествен път и в тях колко епизодомии направени. м. По този Да. начин стана една картинка много ясно така изкристализира в цялата България, кои точно болници колко епизотомии правят. Да, информация, която по принцип би следвало да я има, защото, нали, а, нормално е една болница да предоставя тази информация, нали, за ражданията, които извършва, особено ако е, нали, специализирана АГ болница. Би следвало да има информация точно за брой раждания с секцио, брой раждания, нали, при които са извършени различните интервенции. Но и това са данни, които е съвсем нормално човек да има достъп до тази информация, но всъщност това не е така. И аз също съм се сблъсквала с този проблем, защото аз също съм търсила информация по различни такива теми и единствено съм намирала информация за процент раждания с секцио. Нищо друго. Така че явно за всяко едно от тези неща човек трябва да ходи, да пита специално и да иска и да си събира данни с надеждата, че ще му бъдат предоставени. Това, което мен ме изумява е също, че самото министерство ти е казало, че не разполага с тия данни, при Да, положение, това е. че нали, значи тук въпросът е дали наистина не разполага или просто са предпочели да не ти ги предоставят, което
Не съм сигурна кое от двете е по-лошия вариант. Ами Но аз просто мисля, че не им се занимава. най-вероятно е така, защото това си е типичното, нали, безхаберие на държавните институции. И всъщност ти беше споменал, че една конкретна болница не са ти отговорили, не са пожелали да ти предоставят информация и всъщност ти си завел дело срещу тях. Може ли да ни разкажеш малко повече за това? Ами Защото да, това, това нали, беше човек, нали, да спечели дело срещу, срещу държавна институция и то абсолютно самостоятелно, показва, че всъщност тия неща са напълно възможни и нали, тая борба срещу вятърни мелници не е толкова невъзможна, колкото си я представят някои хора. абсолютно да. Не е чак толкова трудно. Съвсем малко е нужна правна култура и желание, и търпение, и вяра, че може да се случи. Човек тогава достига до това, което е тръгнал. Това беше болницата Умбал, Свети Георги в Пловдив. Мгм. Те върнаха отговор, върнаха ми дори броя на ражданията, който търсех, обаче за втората точка, точно епизотомиите, отново казаха, че и там наведах няколко аргумента, че няма да ги предоставят тези данни. Както казах, аз вече на този отговор знам, че това, те са длъжни да ги имат тези данни и да ги предоставят и веднага реших, че ще си потърся тези данни чрез съда. Само факта, че те ми дават някакви такива измислени аргументи, защо М. няма да ми предоставят данните, ме подразни и реших, че ще се навия на масрафа, деца вика, и ще изкарам данните, които трябва на сила. Решението на съда беше, мисля, че няма още дори една седмица. Мгм. И съответно, дори не знам дали те са го получили физически това решение и евентуално най-вероятно пак имат някакъв срок. Дори предполагам, че в рамките на този срок трябва да ги предоставят тези данни вече. Но за мен беше, нали, удовлетворяващо това, че спечелих това дело и вече чакам да дадат резултатите. Ето това е, нали, какво може всъщност да направи човек, защото повечето хора са с нагласата, с една такава много пораженческа нагласа, че ми то сега няма смисъл, ми то сега какво да се занимавам въобще, така или иначе, аз няма да променя системата и, нали, се мисли в този ред, обаче тя системата за това е, нали, на положението, на което е, защото просто всеки си приема нещата такива каквито са. И си казва, бе, аз нали се отървах, ако там нататък, да, Абсолютно, да. какво да го мисля. А всъщност, ми се ще също така да кажем и няколко думи за самата процедура, за епизиотомията и защо всъщност не е препоръчително да се прави, защото много хора нали, си казват, голяма работа, един разрез на перинеума, то всъщност е много по-добре, отколкото човек нали, да получи естествени разкъсвания по време на раждане, защото много често това е аргумента, който се дава от АГ специалистите. По-добре да направим разрез, за да не се получат естествени разкъсвания. Това обаче е абсолютно невярно, защото от една страна има начини по които могат да се предотвратят естествените разкъсвания и от друга страна има вече правени достатъчно много проучвания по темата за епизиотомиите и въобще няма никакви научни доказателства, че правенето на епизиотомия води до по-малки вреди върху перинеума, отколкото естествените разкъсвания. Така че наистина има достатъчно много информация и то нали, обоснована научна информация по въпроса, защо не би следвало да се прилага тази процедура рутинно при нали, повечето раждания. И въпреки това, толкова много болници продължават някакси да си живеят преди, не знам, 50-100 години, когато тази интервенция се е въвела така за пръв път и въобще не смятат за нужно да си актуализират протоколите и политиките на база на актуална и съвременна информация. И в тази връзка исках да те питам, може ли така да ни дадеш едно обобщение на числата, които всъщност си събрал? Примерно, какъв процент от болниците така правят изключително голям брой епизиотомии, къде са, в кои градове, въобще какво ти направи впечатление от така в данните, които събра? Ами, данните са доста разнообразни, стигат от 0 до 78%, което на пръв поглед е много странно, тъй като, нали, като погледнеш, аз съм не специалист и си викам сега в България живеят едни и същи жени. Не може М. някой да ражда по-трудно, по-мъжно, други да раждат много по-лесно и така безпроблемно. Беше ми много странно това нещо.
на картата големите градища, София, Пловдив, Варна, Бургас, като фанеш все Севчерено, Сиреч, там правят много епизодомии. Обаче малки места, като да речем Черпан, Левски, там имаше около Виденско, има някои места даже с нула или пък с дори с едноцифрен брой. Като сега странна работа ще кажеш, големите болници би трябвало да проявяват повече така, нали, професионализъм или да речем търпение или грижа или и там нали, очакваш да има нисък процент на епизиотомиите. Обаче какво се оказа? Реално в тия малките лечебни заведения, които се правят и по-малко раждания, но няма значение, те са отдалечени от всякакви такива по-популярни центрове. Там епизиотомиите са по-малко. Процент на епизиотомия в Бургас е много висок. Да не говорим, че М, те са шампиони според моята статистика. Това Едната от е, болниците в Бургас, тя е с 78%. това е абсолютно безобразно. Абсолютно безобразно при положение, че според нали, препоръките на Световната здравна организация и не само, не би следвало епизиотомиите да превишават 5% от ражданията. Просто наистина 78% това не е нужда. Това е протокол. Да, разбира се, че в някои конкретни ситуации една епизиотомия наистина е необходима, може да помогне в хода на раждането. Но това обикновено се случва, когато има някакво осложнение при раждането. Това е малък процент от случаите. Това са, например, когато по някаква причина бебето, да речем, е заседнало в таза и трябва да се извади с форцепс или с вакуум. Тогава обикновено се прави епизиотомия, за да може просто да се вкара самия форцепс в родилния канал. Или, например, когато се получи така наречената раменна дистокия, такъв е термина, но това означава, когато рамената на бебето заседнат и не могат да излязат, тогава може също да се наложи, нали, да се направи епизиотомия. Или такъв тип, нали, случаи, в които нали, не е просто ей така, просто да се каже, абе дай, нали, да резнем, за да предотвратим разкъсвания, или пък просто за да се роди бебето по-бързо или по-лесно. Мисъл, м- това ме води реално до въпроса какви са всъщност причините, нали, да се правят толкова много епизиотомии. Ако се абстрахираме, нали, от картата и от това къде се случват повече и къде се случват по-малко, ако погледнем болниците, където се правят такъв голям процент епизиотомии, аз мисля, че е много важно, нали, да се говори по тая тема защо всъщност се правят тези епизиотомии. Ти имаш ли някаква гледна точка по въпроса? Ами имам, да, това е както и ти така в началото спомена, има връзка с нали, осведомеността и с нали, съзнанието, ако щеше на самите родилки, на самите семейства, какво може, какво не може, в смисъл, че когато има това, как да кажа, обществено разбиране, че трябва да се даде малко повече време, трябва да няма нали, зор, трябва сега не бих искал да кажа, че някой трябва да трае на болка, нали? Аз най-малкото, аз понеже съм мъж, очевидно никога дори няма да се доближа до такова състояние, но когато има някаква така нетърпимост, нали, тогава съответно и тия медицинските лица няма толкова лесно сякаш да прибягват до тази процедура. И, нали, ти преди малко каза, че това е нещо, процедура, която се прави от край време, от много време. При нас докторката, която правеше раждането, беше водеща там в процеса. Не, че бях там, но я видях. Тя беше поне 10 години по-млада от нас. М. Е, И тя е правила епизотомията. Ние вчера, като говорихме вкъщи пак във връзка с това предстоящо нали, участие, за първи път нали, тя ми каза как е била направена тази епизотомия. Един вид с скалпа, така кръц, кръц, с някаква, как да кажа, коса. Кръц, кръц, като такова отвратителна история, нали? И то някакси, нали, скришума, да не види жената, че се задава такова нещо. Някакси изпод ръкава така се явява, нали? Ето това имам предвид, като казвам, че не само, че не се зачита мнението на жената, ами дори не се информира жената, че това нещо ще се случи. Нали? Да не Ма какво се говорим за информира? съгласие. Ние бяхме на раждане след Цезарово. И те тръгнали да излагат окситоцин. Нали? А пък то тогава абсолютно не трябва да се слага. И тя добре, че разбрала на къде отиват нещата, макар че ние сега отварям скоба, тя не е българка и малко не се оправя с българския. Все М. пак успява да разбере
къде отиват нещата, им казала да не слагат никакъв окситоцин, защото става проблем, нали? А М, пък и това тук е другия въпрос, нали? А, Мене, понеже аз се закарах, беше 11 вечерта, аз се закарах там с колата в болницата, мене ме изкараха навънка. Нали, културно, не че нещо агресивно, ма и аз па не съм отишъл там на война, разбираш, ние сме да раждаме дете там. Мене ме изкараха навънка, а жената е чужденка, тя дори не говори м. гладко езика, можеше можеше да ме оставят мене вътре, поне с друго, за да помагам с комуникацията. Не, навънка кае, и аз далече, и те се оправят с нея, даже и казвали, няма как да цирикаш, няма как да викаш, та не ражда в момента и не е боли, нали? Да, тук навлизаме в темата и за цялостното отношение. Освен чисто нали, манипулациите и процедурите, които се правят, самото отношение нали, към родилките е потресаващо в една голяма част от случаите. И аз също съм чувала какви ли не примери за това как на жените им се казва какво си се разкрещяла, като го прави това бебе така ли крещя и въобще възможни глупости нали, от Да. този сорт. Въобще даже не ми се задълбава в тая посока. Само ще кажа, че обикновено това с недопускането на мъжа, а, защото това продължава да се случва в много болници. Просто по този начин е много по-удобно за медицинските екипи, защото няма кой да им се бърка. Една Абсолютно, да. раждаща жена е доста уязвима, тя не е в състояние да води някакви спорове и да се защити по какъвто и да било начин. Много по-лесно е, когато го няма бащата, за да прояви мнение, нали, и да им се бърка. Но всъщност това, което казваш за вливането пък на окситоцин, че са искали да го направят, това е много, много основна причина, според мен, за епизиотомия, защото вливането на окситоцин е друга интервенция, с която се злоупотребява ужасяващо много в последно време. И почти вече аз не попадам на раждане, на което да не е влята система с окситоцин. Всъщност какво се получава? Когато се влее окситоцин, контракциите стават много по-силни, много по-чести, много по-интензивни като цяло и е възможно бебето да излезе много по-бързо, с много по-голяма сила. Това, от една страна, може да причини много повече разкъсвания. От друга страна е оправдание за това, нали, дай тук сега да резнем, точно за да предотвратим тези разкъсвания. От друга страна, вливането на окситоцин прави раждането много по-стресиращо. Не само за майката е много по-болезнено и много по-тежко, но и за бебето е много по-стресиращо, защото контракциите просто го мачкат много по-интензивно. И това много често води до падане на тоновете на бебето, което пък води до нуждата бебето спешно да бъде извадено. И от една страна може да се стигне и до спешно секцио, обаче ако не е спешно секцио, може да се стигне пак до епизиотомия, за да се извади бебето максимално бързо. Така че нали, тя епизиотомията има много причини за нея, но това с вливането на окситоцин да сигурност има връзка нали, с този процент. Абсолютно. Лошото е, че аз съм чувал, сега не знам дали е лошо, но съм чувал, че самите родилки, те пък искат да им се влива окситоцин. Имаш така информация? Сега не съм попадала на хора, които да искат задължително. По-скоро има много жени, които го приемат като нормална част от процеса. Просто защото, нали, примерно всички техни познати са родили по този начин. И за тях това то така се ражда, нали? Те въобще не се замислят, че това всъщност може да доведе до нежелани последствия. А, така че по-скоро е липса на информираност отново за възможните последствия и просто приемане на нещата като нормално. Тая липса на информираност точно чрез такива действия и чрез тази карта, да речем, ако щеш като графически инструмент, до някаква степен може да се мъчим да я борим, тъй като тя има 5000 гледания до сега. И това се от тук представи си всеки един от тях, който е видял, да каже на поне още двама човека. По този начин М, разширяваме кръга и то ще се върне чувствително на тия, които вече знаят за тази работа, че може би аджиба е проблем. Да внимаваме м. повече. Абсолютно да. И картата, за която Митко говори, е всъщност информацията, която той е събрал за броя епизиотомии, които се извършват във всяка една болница. И е нанесъл тази информация на една карта в Google, която човек може просто нали, да си цъкне по всяка болница и да провери какви са данните за нея. И аз ще оставя линка към тази карта в описанието на видеото за всеки да си провери информацията и да я сподели, защото, както казваш, ти е много важно просто да се разпространи максимално тази информация.
И искам само да добавя, като започнахме да говорим за това, нали, какви могат да бъдат причините за такъв висок процент епизиотомии, искам да добавя още няколко неща по тази тема. Значи, освен вливането на окситоцин, като цяло раждането, което се случва в болниците, то е едно медицински водено раждане. То е много далеч от един нормален физиологичен процес, защото от самото начало започва да се менажира с всевъзможни медицински интервенции. И тези медицински интервенции, нали, едно нещо води до второ, води до трето и много от тях всъщност имат такъв ефект, че накрая се налага да се направи примерно епизиотомия или пък води до много повече разкъсвания, които биха могли да се избегнат. И такива неща са, например, самия факт, че се ражда по гръб и с вдигнати крака. Това по принцип е една така поза, която не е най-препоръчителната за раждане, защото първо бебето излиза малко така нагоре, против гравитацията върви. Второ, тъканите и мускулите на перинеума са много по-опънати и е много по-лесно да се получат разкъсвания или пък, нали, да ти кажат, дай сега тук да резнем, за да може бебето по-лесно да излезе, защото не му е оптимална позицията. И освен това се правят така наречените дирижирани напъни по време на раждане. Тоест, на жената не й се дава възможност да напъва, когато тя усети вътрешно, че идва контракцията и че идва позив за напъване. А в момента, в който жената стигне до пълно разкритие, директно я слагат нали, на магарето и казват, айде сега почвай да напъваш. А пък това, че ти си стигнала до пълно разкритие, не означава задължително, че вече имаш това усещане за напъни. И това, което се получава много често е, че жената получава ни инструкции, давай, тук напъвай, обаче не го усеща вътрешно и се получава едно объркване и тя почва да напъва много силно. И при това много силно напъване също се получават много повече разкъсвания. И отново на аргумента, дай сега тук, за да предотвратим разкъсванията, по-добре, нали, да направим един разрез. Друго нещо, което би могло да доведе до епизиотомия, това е епидуралната упойка. Когато се сложи епидурална упойка, много често жената губи тия усещания, точно губи усещането за напън. И когато се стигне до напъните, отново не може да напъва ефективно и за това се стига до епизиотомия, за да се извади бебето. И на последно място ще кажа, че това, което ти беше споменал, а, болничният протокол и уменията на лекарите, според мен също са така една много сериозна причина за извършването на толкова много епизиотомии, защото от една страна болничният протокол, както казах, нали, той се базира на някакви практики, на някаква информация от преди не знам си колко години и никой не смята за необходимо да го ревизира. Обаче от друга страна, това, което ти спомена за тази млада лекарка, която е направила епизиотомията, според мен тук не е въпрос на възраст, а е въпрос на това как се обучават тези лекари. И просто начина, по който те се обучават, е такъв да водят едно така медицински дирижирано раждане. И в днешно време много от АГ специалистите, било то лекари, акушерки, на тях им липсват уменията и знанията да водят едно чисто физиологично раждане. Те това, което могат да правят, е точно, нали, да си прилагат всички тези медицински интервенции, а пък най-лесно, нали, просто да се направи една операция секцио и въобще, нали, да не се занимаваме с всички останали неща. И когато липсват тези знания, липсват уменията, нали, какво може да направиш ти с една жена, например, ако бебето не слиза достатъчно ефективно в таза, примерно да смени пози, да направи някакви конкретни движения, за да помогне на това бебе, нали, да слезе и след това да излезе. Какво може да направиш, за да предотвратиш разкъсвания, примерно да се слагат топли компреси на перинеума или пък позата, в която напъва, или пък, нали, всякакви такива неща. А, Хората, никой не ги учи на тия неща. И когато никой не те учи, ами ти си трениран по този начин, че раждането се случва, слагаме система окситоцин, после правим епизиотомия и го вадим бебето и приключваме, то просто нещата се преповтарят и така. И се получава този затворен кръг, в който да, в един момент всичко се приема за нормално и никой не смята за необходимо да направи някаква промяна. М. Така, нещата са доста комплексни.
Но, както казах, важно е да се даде гласност на темата и да се говори повече по нея, за да могат хората да си дадат сметка за това, което се случва. Той това създаването на сметка, нали, пак е едната страна на процеса, защото едната страна е, нали, родилката, другата страна е съответния медицински екип. От една страна ти можеш да вземеш тия, да предприемеш тия мерки, нали, като родилка, обаче те се налагат единствено, когато се появява нуждата чрез работата на съответно на другата страна, т.е. на медицинския екип. Тоест, ако медицинския екип работят в тази посока, каква ти преди малко договор описа, да, които трябва да сменяват ползата, да слагат там компресии и прочие, други от наша гледна точка са альтернативни методи, така М, че да се улесни раждането, тогава въобще няма да има нужда хората да имат такава кой знае каква висока осведоменост, за да един вид предотвратява техните действия. Нали? Първо, оттам трябва да почне. Тяхните действия трябва да са много по-благи за раждащата жена. И вече от тук идваме на въпроса, което и нещо, което прави техните действия, такива или онакива, благи или неблаги. Това ги правят, е, това ги правят освен обучението, естествено, което ти казваш, че то си от край време каквото си е. Има много по-бърз начин да се регулира тяхното поведение и практика, а то е именно чрез нормативните документи. м. И сега тук идвам вече на този съответния медицинския стандарт по акушерство и гинекология, който към момента той дава право на екипа да прецени какво да прави. Прави ли епизотомия, не прави ли епизотомия. Ако се възприеме поне до някаква степен това, което казва Световна здравна организация, именно, че по принцип не се съветва да се правят епизотомии, т.е. от сегашните рекордни 78%, това, което казва Световна здравна организация е 0%. Тоест, ако ти тръгнеш от 78 към 0, все ще има някакъв смисъл. Ако дадеш ти такава команда на всичките болници, които правят раждания, че епизотомиите са нежелателни и трябва да се избягват, тогава според мен логично ще последва и спадане, и то доволно спадане на тия проценти. Тоест, тук трябва да следва натиск към тия, които издават тази наредба, този стандарт, а именно Министерството на здравеопазването. Да, само че в последствие трябва да има и някой, който да го изконтролира цялото това нещо, защото то едно е промяната на стандарта, обаче след това, ако никой нали, не се поинтересува аджеба някой всъщност спазва ли го този стандарт или продължават да си действат по-старому, тогава нещата пак ще се щупят още в самото начало, защото Сигурно. ако нали, ти, както каза, Министерство на здравеопазването въобще даже няма представа за тия данни, ами, така че със Да, сигурност, със сигурност да, започва се оттам. Но мисълта ми е, че просто трябва да го има постоянно този обществен натиск също така, за да се изиска някаква отчетност по темата. да, но перфектният вариант би бил, когато това е просто една такава политика на Министерството. Не някой да ги ръчка постоянно и да ги контролира. М, Е, Най-хубаво е, когато те имат съответна политика, възприели са това, което, да кажем, в случая аз искам или пък да кажем и ти искаш и други хора искаме, възприели са го и вече като собствена политика. Тогава вече нашата работа съответно спада и няма нужда аз да ходя да я контролирам постоянно, да им искам информация и така нататък. Не е това моята работа, не е това задачата им. Въобще работа е всичко да се самоконтролира, т.е. от тяхна страна. м. Когато това си е тяхна политика, когато те се е приели, те ще намерят начин да се контролират болниците по техните си процедури. Така е, но според А мен трябва да промяната в бъде. тяхната политика ще е, когато има обществен натиск, за който ти спомена преди малко. Те към м, момента си седят и си правят нещата, както сте правили преди, да речем, 30-40 години. Когато обаче се появи обществен натиск, има някакъв шанс, макар и малък, те да рекат, ма те сега ни дадаха малко зор, нека да видим откъде идва този зор и какво можем да сменим нещо. Да, и оттам вече всъщност трябва да се стигне до това как се обучават нали, тези специалисти. Защото ти от една страна ще им кажеш, окей, спрете да правите епизиотомии, обаче те ако не знаят какво да направят като альтернатива, Абсолютно. остава така един вакуум, който също трябва да се запълни нали, с съответните знания и умения. Така че да, комплексно е, но трябва да се тръгне от някъде. И всъщност в тази връзка исках да те питам каква е всъщност следващата стъпка по темата за теб. Данните, които вече си събрал и си предоставил на Министерството, оттам нататък какво следва? Получил ли си някакъв отговор от тях?
Ами, за съжаление, оттам нататък, тъй като това е изпълнителната власт, тя много не подлежи на институционален контрол, подлежи само на парламентарен, а пък това нещо не е дори това засигна парламента, нещата трябва да са някакви много дебели и там като цяло, кой Мгм. знае как ефективно, аз лично не очаквам. М. А, те веднага след като им дадах тия данни, ми върнаха отговор, в който договор се казваше това, че сега ще ги обсъдим тия данни и даже не помня дали обещаха, че върнат някакъв отговор. Но аз много и не разчитам на това, тъй като тук вече, за разлика от ЗДОИ, нали, Закона за достъп до информация, където има срокове, при тия сигнали или няма срокове, или не са длъжни да ги вземат под внимание и така нататък. Малко е съвсем друга работа при тях. Така че затова постоянно говоря за това, че трябва да се прави натиск, а не да се М. чакат те да се върнат обратно с някакви решения и така нататък. Да. Най-малкото да очаквам да включат мене, да ми кажат: о, Митко, това решихме, има и предвид. Няма такъв филм. Все пак е направена някаква крачка в тая посока и се надявам така максимално много хора да си дадат сметка за това, което се случва, защото в крайна сметка последствията от една уж безобидна епизиотомия могат да бъдат много сериозни понякога. Могат да се нанесат наистина много големи вреди, може да се стигне до увреждания вече на ректума и на много по-трудно зарастване и може да има след това проблеми с тазовото дъно, с полов контакт и така нататък. В смисъл, наистина, нещата въобще не са толкова безобидни, колкото се представят. Така Абсолютно. че е важно хората да си дадат сметка за всичко това. Благодаря ти за цялата тая работа, която си свършил до момента. Много е важна наистина и за това, че се съгласи така да споделиш всичко по темата днес в този разговор. На тебе ти благодаря, че помагаш в тази кауза. А, За мен е най-голямото удовлетворение за да се въвлекат колкото може повече хора в това нещо. Тогава ще има повече успех, повече шансове за успех поне, а пък и аз чувствам по-голямо удовлетворение, че нещо поне се движи. Както и ти каза, дори да не се стигне до някаква така сериозна промяна, нали, било то в наредба или в институции и така нататък, дори ефекта да бъде само в това самите жени да осъзнаят за какво става въпрос и да започнат малко по-активно да се противопоставят на това, което се случва, това според мен вече ще бъде една доста голяма стъпка, защото моето лично мнение е, че промяната трябва да дойде от жените, а не от институцията. Защото институцията, тя си окей. В смисъл, тя няма някакъв особен интерес, нали, да променя системата. Да. Така че просто е нужно да има възможно най-много натиск от самите клиенти, нали, на институцията. И малко по малко, капка по капка, вир става. Хората са го Еми, казали. да си пожелаем успех тогава. Благодаря ти, Митко, още веднъж за разговора. И ако има някакво развитие, можем да направим и още една среща, да си продължим темата. Ами ще се радвам, да. Супер, благодаря.